Здравейте, градинари! Веднъж един познат ми каза следното за неговата градина, докато му показах нашата градина. Той вика, в моята градина почвата е много лоша. Добре, му казах, но защо не си направиш компост? Елементарно е, можеш да си създадеш това нещо и да си оправиш почвата. Още в самото начало, докато си правихме градината, си направихме ето тези компостери. Можеш ли да ги покажеш? 3 компостера, ще ви обясня защо са 3 и как точно ги използваме. В единия компостер, ето този, в случая, премествам материала, който е почти готов. Той е почти готов, има още малко да се компостира, но пролетта ще е напълно готов. Също ще ви покажа, така ще дойде отблизко. Вижда ли се как изглежда? Влажен е задължително, но има още да се разгражда. Другите 2 компостера ги използвам, за да обръщам материала, който слагаме в компостера. В компостера, в нашата градина нищо не изхвърляме, слагаме всичкия растителен материал, който ни остава от градината и няма да използваме. Това е, ето това примерно са, какво е това? Домати. Домати, листа, шума, сега в момента има много шума, листа. Края на октомври хубавото е, че имаме вече и съхнал материал, имаме и все още пресен материал. Това е много трева и коприва. За да се създаде хубавия компост, са нужни и от двете части. Пресен материал и стар материал. Защо? Какво се случва? Когато съберете всичко на копчина и започвате едни процеси, в които микроорганизмите започват да разграждат ето тези материали, за да ги направят на компост. Повечето, не повечето, всичките остатъци от вашата градина съдържат някакво количество въглерод. Но пресните, като тревата, окосената трева, коприва, както е в случая, съдържат и някакво количество азот. За да стане хубавия компост и да заработят микроорганизмите, им трябват от двата материала. И неща, които съдържат много въглерод, и неща, които съдържат много азот. Начинът, по който работят тези микроорганизми е, че им трябва азот, за да разградат въглерода и съответно, ако нямат азот, ако слагате само сухи неща, компостирането много ще се забави. Ще се получи, но ще се забави. Също с времето всичко се компостира. Ние в нашата градина слагаме основно това, което събираме от градината. В компостера може да си сложите всичко, всякакви отпадъци от кухнята, хранителни отпадъци. Желателно е да са растителни. Примерно изгнили ябълки са чудесни за компостера. Ето това са изгнили ябълки, имаме достатъчно. Изгнили сливи имаме достатъчно и всичко отива там. Може да слагате и месо. Обаче имайте предвид, защото всички ви казват, че не трябва да слагате месо. Месото също се компостира, обаче много ще мирише и ще се компостира ужасно бавно. Нямате нужда да ви мирише в компостера на месо, така че избягвайте месо, млечни продукти, хляб. Въобще, когато си зарежете компостера си, мислете по този начин, не искам да ми мирише лошо от компостера. Освен правилното съотношение на изсъхнала растителна маса и зелена листна маса, която от тук нататък накратко ние любителите на компостер обичаме да наричаме това нещо кафяво, а това нещо зелено. Ето тези две неща са ви нужни, от тук нататък ще ги наричам кафяво и зелено. Освен правилния баланс между кафяво и зелено, е много важно компостера да има достатъчно количество влага, за да работи процеса, за да може микроорганизмите да разграждат този материал. За целта ние от време на време, като идваме събота и неделя, си мокриме компостерите или съдържанието им, по-точно не самите компостери, си ги мокриме с маркуча, за да не се изпарява водата и за да не пресъхват, напоследък ги покриваме с покривало, за да върши влага. Защото ако изсъхне, дори да сложите някаква зелена маса, ако не започне процеса на компостиране, тя започва да изсъхва и вие си имате в един момент много кафява маса, както е ето в този случай. Сега влажна е, мокра е, компостира се, но се компостира бавно.
освен многото влага, е хубаво този компостер да може да диша. Както виждате, използвахме за компостерите такива стари палета, може да ги намерите навсякъде, или скари дървени, които въобще не съм ги затворил да са плътни. Това наистина няма нужда от това нещо, просто да си минава въздуха. Това между другото спомага и за изсъхването на компостера и на материала. Виждам, че някои градинари слагат стари кашони ето тук, между компоста и палето. Не е неправилно, вероятно е хубаво това нещо да се направи. Но и така ще се компостира. Всъщност всичко ще се компостира, просто зависи кога. При правилното съотношение до 3-4 месеца би трябвало да имате един наистина готов компост, иначе вероятно ще ви трябват повече, 6 месеца, 8 месеца. При всички положения на пролет, ето тази купчина, която се вижда, че все още не е готова, тя просто е изсъхнала. При всички положения на пролет това ще бъде един хубав компост. Когато си направите правилния баланс от кафяво и зелено, температурата в компостера се вдига. Това е много интересно и така може да го следите. Ние сме си купили ето това термометърче. В момента, понеже изсъхна, температурата горе-долу може би да е малко по-висока от температурата на околната среда. Сега ще преобърна този компост, или поне този биологичен материал ще го сложа в другия компост, ще добавя към него и останалото зелено и другата седмица ще измерим температурата да видим как работи. Всъщност, аз опитвах да ви кажа, в компостера, първия, който ви показах преди малко, там има компост в много напреднала фаза на разлагане. А тези двата ги използвам последния начин. Хвърляме в единия каквото имаме за хвърляне материал и когато се понапълни малко, го прехвърлям в другия. На дъното, по принцип, има компост, който е в по-напреднала фаза. Този компост, който е от дъното, го премествам в компостера с почти готовия компост. А пък този след 2-3 седмици, сега ще го прехвърля в средния компостер, който ми е абсолютно празен, след 2-3 седмици ще го върна обратно тук. Това се прави за малко да се аерира цялата смес, да не се, как да кажа, коя е думичката? Сбива. Да не се сбива, да. С цяло аериране. Да, сега ще го прехвърлим и ще добавим зелена маса. Интересното е, че дори в момента, в който снимаме този клип, виждам, че съседите са си събрали ето тези неща, които ние ще компостираме, са ги събрали на една купчинка и познайте какво ги правят. Горят ги. Не можахме да ги научиме, че това нещо не се прави така и може да се създадат страхотен материал за градината. Ето сега използваме си двата близки компостера. Така. Едно от нещата, които може да ви забави компостирането, е това, че не са достатъчно ситно нарязали, накъсани, надробени материалите, които слагате, както е в нашия случай. Може да се ползват всякакви дробилки, само че ние не си заслужава, не бързаме толкова много. Дали ще стане компоста за 3 месеца или ще стане за 6 месеца, няма никакво значение. Така ли, че ще ни трябва сам чак на пролет. Сега след като един импровизиран слой ще сложа един импровизиран слой кафяво и сега отгоре ще сложа един импровизиран слой зелено и после пак кафяво-зелено ще намокря компостера
Така. Също не се и зелено. Едно добро съотношение между кафяво и зелено е 2 части кафяво, 1 част зелено. Имайте го предвид. Така се счита, че микроорганизмите получават най-доброто съотношение азот-въглерод, за да разграждат. Този красен материал. Въртичка може да я махна. Така, на този има въртичка, а другите съм ги завил с винтове. Така, вижте, колкото повече отиваме към дъното, толкова повече процеса на разлагане е по-напреднал. И всъщност, когато хубавият материал, който е по-разложен, ще го преместя в компостера с полуготовия компост. Ето тези всичките клечки. Които биха се компостирали в този вид много бавно, може да ги махате. Ако обаче ви представлява проблем да ги махате, в момента не се притеснявайте, когато компостът е вече готов, просто хващате клечката и издърпвате. Нали така? Да, абсолютно. Доматче. Като казахме доматче, Албена много се притеснява да слагаме някакви плевели в компостера, защото според нея семената, тези плевели после ще отидат в градината. Това всъщност реално не се случва точно така. Значи, когато процесът на компостиране е правилен и температурата се вдигне достатъчно, семената се унищожават. Микроорганизмите също, освен че унищожават цялата тази маса, унищожават и семената. Така че това да не ви притеснява да слагате някакви неща, плевели, цветя. Ето нещо друго много интересно. Това са на майка ти от доматите, предполагам. Да. Това са парцалчета, с които си е вързвала доматите. Сега, ще ми отнеме много повече време да махам парцалчетата от стеблата в момента, отколкото когато се компостира това нещо, просто вече всичко е добре огнило, просто хващам парцалчето и го дърпам. Парцалчетата въобще не пречат в случая на процеса на компостиране. Нито помагат, нито пречат. По-лесно ми е, когато вече компостът е готов, да хвана това нещо, всичко около него е огнило и да го махна. Така, сега ще зареда още един слой зелено. И това, може би, ще е последното зелено за сезона, защото края на октомври не може да очакваме повече. Такива неща се случват. Не успя да ме опари копривата нито веднъж.
Когато тази цялата маса огние, добре, горе-долу ще спадне на много, на 1/3, дори и повече. Значи този материал, който го виждате тук, примерно 1 кубичен метър, който ще направим, от него 1/5 ще бъде истинския компост. А за да се извършва процеса правилно, имайте предвид, че колкото по-голяма ви е купчината на материал, който слагате, толкова по-бързо ще работи. По-добре ще задържа температурата, влагата, повече микроорганизми ще задържате. Една малка купчинка от този материал ще работи много бавно, наистина бавно. Така, ето на дъното какво става. Чакай, аз ще го дигнаме. Вижте, това е от дъното. Ето, това е материал, който спокойно в момента и другия материал от дъното мога да преместа. Къде? Ето тук. Без клечки. Мирише на пръст. Миризмата. Когато работи правилно компостера, има една много особена миризма на пръст. И не е дразнеща, много е приятна. Така може да разберете, примерно, дали сте прекалили с зеленото или с кафявото. Ако прекалите с зеления листен материал, примерно лятото, имате ужасно много трева, косите трева, хвърляте, започва да издава един интересен такъв мирис на амоняк да излиза от компостера. Това е защото микроорганизмите получават твърде много азот, за да разградат някакво количество въглерод, който го няма. И той започва да се отделя във въздуха под формата на амоняк. Силна амоняшна миризма от компостера означава, че зеленото ви е в повече. Ако зеленото ви е в по-малко, просто виждате ето това. Ефекта на компостиране е доста бавен. Още не и компостера трябва да ми мирише хубаво. На земя, на пръст, не на парфюм, няма да се получи. Така, тук има има още мъничко неща, които преместя там. Така, сега ще допълваме зелено. И това сега, след като го намокриме и го покрия с покривалото, не за друго, за да не изсъхва, от тук, вижда ли се, влиза достатъчно въздух, отстрани влиза достатъчно въздух, отзад влиза достатъчно въздух и по този начин може да сме сигурни вече, че компостърът ни е правилно зареден. И любимата ни шума, която всички в селото я събират на купчини и изгарят. Ама някой ден ще ги научиме тези хора, нали така? Да, задължително. Те няма да помътяват въздуха и ще направят нещо полезно за градините. Абе, те да ни я карат тук, па те искат да пазят техните градини полезно. На нас да е полезно. На нас да е полезно. И така, това е един много правилно и добре зареден компостер. Сега само ще го намокриме. Ще го покрия, за да не се изпарява влагата. И го оставаме да действа. Другата седмица, като дойдем, ще сложи термометъра и ще видим каква температура е вдигнал. Обичайното е да вдигне температура над 50 градуса. Ако е правилно зареден, дори и зимата, и купчината е доста голяма, вътре в него ще е много топло. Миналата
зима, когато нямахме компостери точно преди да започнем и бяха тук цялата трева, окосихме храст и всичко и събрахме една много голяма купчина, огромна купчина, 2-3 метра висока, ама много голяма купчина, наистина голяма. Зимата при минус 10 градуса в тази купчина вътре беше плюс 10 градуса с термометъра. Така че имайте предвид, колкото ви е по-голяма купчината, толкова по-добре работят микроорганизмите и температурата е по-висока. Да обобщим какво сложихме. Сложихме кафяво, сложихме зелено. Горе-долу правилното съотношение се смята, че е 2 части кафяво, 1 част зелено. Не зная дали това го казахме. Трябва да има достатъчно влажност, за да работят микроорганизмите, се размножават и всъщност когато те разграждат този биологичен материал, тогава се вдига температурата. Т.е. температурата се вдига заради микроорганизмите и заради процесите на работа. Заредихме си компостера правилно, както трябва. Сега ще го намокрим хубаво и след това ще го покрия, за да не изсъхва. Следващата седмица ще измеря температурата в него. Вече ще са започнали всички процеси на разграждане от микроорганизмите. Температурата трябва да е доста по-висока от тази на околната среда. Знаете ли, при правилната комбинация, когато си създадете от материали и си направите достатъчно голям компостер, вдига много висока температура, може да вдигне до 70 градуса. Виждал съм, че много фермери с големи ферми си правят компостери от по 3-4 кубически метра, много големи компостери и ги използват за отопление. Предполагам, че с някаква система от тръби си прекарват топлината от компостера в къщи, но възможно е това нещо. Дори при ниски температури навън, температурата в компостера е висока. Надявам се, че има достатъчно влажност. Покривам да не изсъхне. В момента температурата не е достатъчно висока, за да изсъхне, по-скоро ме притеснява вятъра. На нашите компостери, не знам дали ви прави впечатление, сме си направили един покривчета. Това не е нужно да го правите, просто тези покривчета са ни много удобни, за да си държиме някакви неща върху тях. Малко така складче, ама окей, няма никаква нужда от тях. Но просто печелиме място по този начин. Заредихме си компостера, другата седмица ще измерим температурата, да ви покажем как работи. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и до нови срещи!